премахват зеления сертификат на три етапа. Тежка техника разби екопътеката до паметника на цар Иван Асен II. Тихомир Баротев и Мария Магдалена Кирева са големите победители в анкетата «Спортист на Хасково». На 21 февруари добър вечер с новините на ЕТВ. Зелените сертификати в България отпадат от 20 март. Това съобщи премиерът Кирил Петков на извънреден брифинг днес. Той подчерта, че според прогнозите и анализите на здравните власти, след един месец COVID-картата на страната ни отново ще е в зелено и ще се върнем в първия етап от плана за справяне с пандемията. Отпадането на зеления сертификат ще стане в три стъпки. Първата ще влезе в сила от 24 февруари, когато всеки собственик на обект с обществено предназначение ще може да допуска посетители по негов избор без зелен сертификат. Изискването обаче остава за персонала. От същата дата се допуска присъствено обучение на до 12 деца в езикови, образователни и други центрове за развитие на личността. Ще продължим обаче да мотивираме българите да се вакцинират, а ние трябва да можем да вдигнем нивата на вакцинация, така че следващите вълни да бъдат все по-малки и с все по-малко влияние върху здравната ни система. От 5 март влиза в сила втората стъпка или изцяло отпадане на зеления сертификат в търговските обекти и заведенията, като изискването за персонала отново остава. Провеждането на присъствени езикови и обучителни занимания ще стават при изискване за физическа дистанция и редовно проветряване на помещенията, без каквито и да било други ограничения. Допуска се смесване и на паралелки. Провеждането на граничния здравен контрол също ще се промени. Всеки ще може да влиза в страната ни с зелен сертификат, какъвто и да е той, безпрепятствено. След две години ограничения, трудности, сблъскване с какви ли не проблеми, идва момента, в който можем да кажем, че нещата върват към добре. Това има своят съвсем цифров израз. Последните три седмици спадането на заболеваността бележи ръст, беше 18, 20, 22. За изтеклата седмица спада в заболеваността е 24,8%. От 20 март посещението на дейности и услуги ще става без изискване за сертификат, като вече няма да има такова и за персонала. Мярката ще отпадне и що се отнася до достъпа до висшите учебни заведения. Не очакваме появата на някакви варианти или, не дай Боже, нови щамове с толкова различни качества, които да обърнат ситуацията, но пък за сметка на това ние оставаме в готовност за реакция и ако нещо се появи, то разбира се няма да касае само страната, ще се вземат съответните противоепидемични мерки. Зелените сертификати бяха въведени през октомври миналата година. Те служат основно за посещения в търговски центрове, молове, дискотеки, заведения за хранене, казина, спортни зали, фитнес центрове и други подобни обекти. Някои от тях се признават и за пътуване в Европейския съюз като част от европейския цифров COVID сертификат. Той обаче вече е с валидност 9 месеца след поставена ваксина. 19 са новите случаи на COVID-19, регистрирани в област Хасково през изминалото денонощие. Позитивен тест е дала седмокласничка от училище в Димитровград, заради което под карантина са 20 ученици. През изминалото денонощие са починали двама мъже и една жена. Специализирана полицейска акция се провежда на територията на цялата страна. Органите на реда извършват засилени проверки в Хасково. Днес полицаи бяха забелязани в ромския квартал Република. Полицейските действия срещу активния криминален контингент се извършват на територията на цялата страна. Според разпореждане на вътрешния министър Бойко Рашков, по места трябва да се събере информация за дейността на активния криминален контингент и за лица, които упражняват неправомерен натиск над населението. Действията са в ход от петък вечерта. В тях са включени служители на икономическа, криминална, охранителна и пътна полиция. На място екипите следят за неправомерно носене на забранени субстанции, оръжие, крадени автомобили. Освен това се водят беседи с лица, за които има данни, че се занимават с престъпна дейност. При необходимост в определени населени места ще се ситуират и контролно-пропускателни пунктове. Днес бус на полицията бе забелязан в ромския квартал на Хасково. Според някои от хората, служителите на реда връчвали актове и глоби. Други обаче твърдяха, че полицаите издирвали младо момче. Хората не можаха да обяснят защо точно го търсят. Не знам кого търсят. Казаха ли ви защо го търсят, момче? Не. Ние седим тук, откъде да знам, че кого търсят. Не познавате ли го това, момче? Не, не познаваме. Не знаете с какво се занимава? М-м. Конкретен човек ли питаха?
За конкретен човек не е така лошо или крадец да е нещо, не е. От пресцентъра на МВР съобщиха, че операцията ще продължи 7 дни. След това се очаква да бъдат отчетени резултатите от акцията на територията на областта. Екопътеката за паметника на цар Иван Асен II в Хасково е в окаяно състояние. Тя е почти непроходима заради тежка техника, която е минала по нея. Дълбоки непроходими коловози посрещат всеки осмелил се да тръгне по екопътека цар Иван Асен II. Те се появяват само километър след началото на маршрута. На проблема се натъкват местни колоездачи. Има огромни коловози, които не знам от какво са. Някаква тежка механизация. Може да е танк, може да е камион, нямам никаква представа. Като те са може би около 50-60 см. Непроходимо не само за колела, но и човек не може да се разходи вече там. Което беше супер неприятно, защото е едно от хубавите места в Хасково, където човек да си почине. Със състоянието на пътеката е запознат и инициаторът за нейното създаване. Доколкото знае, в този район се извършва сеч на дървесина. И тази дървесина се товари на камиони, тежки машини, които фактически развалят пътя. Би трябвало тези дупки, дълбоки коловози да се запълнят. Би трябвало. От кого? Който стопанисва този път. Не е Екопрогрес, това е горското. Горското, те би трябвало да се погрижат да оправят тази просека, защото тези просеки се правят и с друга цел. И противопожарно. За възстановяването на местната забележителност апелира и Георги Христов. Поне по някакъв начин да уведомят хората, които искат да я посещават, да я реставрират. Нищо особено. Директорът на Хасковското държавно горско стопанство, инженер Михаил Михайлов, коментира, че днес е бил запознат с проблема и в най-кратък срок екопътеката ще бъде възстановена. По данни на Националния статистически институт, средната брутна работна заплата в Кърджали за последното 3 месече на изминалата година е малко над 1200 лева. Според хората обаче парите, които заработват, са далеч по-малко. На какво се дължи разминаването? Вижте. 1205 лева е средната брутна месечна заплата в област Кърджали за последното 3 месечие на 2021 година, сочат данните на Националния статистически институт. Ако се прибавят към тях и премиите, сумата набъбва с още 76 лева. Попитахме кърджалийци каква е средната брутна заплата в региона според тях самите. Еми, 500 и нещо. Не знам 500 дават ли. Сигурно 1000 лева тук. Не знам, сега не мога да ви кажа. Около 1000 според вас? Да, сигурно толкова. 1200 сигурно. Достатъчни ли са според вас? А, не. Аз получавам някъде към 1200, ама не ми стига пък. Според живеещи в съседна Турция обаче, у нас стандартът бил по-висок. Обясняват твърденията си с инфлацията и спада на турската лира. Там един човек работи на знаница, да кажа, за един килограм месо, не е като тук. Тук е по-добре. Наистина е така. Скъпо е, ама по-добре е от там. Честно ти казвам. Що се отнася до средната брутна заплата в региона на Кърджали, е добре да се знае, че чистата сума, която трябва да получи работника от тези 1205 лева, след приспадането на данъци и осигуровки е 935 лева и 5 стотинки. Над 750 000 лева възстанови офисът на НАБ в Хасково за малко повече от месец на физически лица заради различни данъчни облекчения. Това е почти 4 пъти повече спрямо същия период на миналата година. Средно на ден офисът приема по 60 декларации за изплатени доходи и общият им брой е вече 2130. Вече сме възстановили повече от 750 000 лева, предимно по облекчения за деца, които не са навършили пълнолетие. Разбира се, възстановени са суми и по други видове облекчения, като например ползвана за страховка живот през миналата година, облекчения за млади семейства, които са теглили ипотечен кредит. Повечето от възстановените суми са заради новите в пъти по-високи облекчения за непълнолетни деца. Подарените документи с право на данъчни облекчения се разглеждат приоритетно. Тези декларации се обработват веднага. По принцип законовият срок е в рамките на един месец от датата на подаване на декларация, органите по приходи в НАБ да направят проверка дали наистина лицата отговарят на всички условия, за да ползват облекчението.
и наднесената сума да им бъде възстановена по представената от тях банкова сметка. Но колегите правят всичко възможно да възстановят сумите и много по-кратко този едномесечен срок. От офиса на НАП в Хасково напомнят, че най-бързо и лесно подаването на данъчни декларации става онлайн с персонален идентификационен код или електронен подпис. Ремонти на пътни отсечки в Смолянска област сблъскаха позициите на опозиция и управляващи в лицето на народните представители доктор Красимир Събев от ГЕРБ и Зарко Маринов от Демократична България. Преди дни доктор Събев попита регионалния министър какво се случва с пътищата, чийто ремонт вече е започнал. От отговора стана ясно, че обектите ще бъдат замразени. Според Маринов, тези ремонти са възлагани предизборно. Дългочаканите ремонти на пътните отсечки от Баните до Соколовци и Родозем Пловдивци скоро няма да бъдат завършени. Дейностите бяха възложени като текущ ремонт на пътно поддържащата фирма и стартираха миналата година, а сега най-вероятно ще бъдат замразени. Това става ясно от отговора на регионалния министър Гроздан Караджов на питане, отправено от депутата доктор Красимир Събев. Не може започнати проекти, финансирани, да бъдат спряни, да бъдат замразени. Не може нещо започнато да не се довършва. Ако управляващите намерят някъде грешка, нека да поправят тази грешка и да продължи това финансиране. Според мен са били възложени често предизборно. Защото няма как да бъде извършен текущ ремонт на пътя, примерно Пловдивци Родозем, дори да е подписан договора, тъй като първо там трябва да бъде ремонтиран водопровода, който е от язовир Пловдивци към Родозем и няма как ние да полагаме асфалт и после да копаем за водопровод. За сметка на това Маринов е успял да се пребори за два други важни проекта. Третата лента на пътя Асеновград Смолян и обходът на Чепеларе. В бюджета на АПИ за тази година е възлагането на изработване на технически проект. И второто нещо, допълнителни средства в бюджета на АПИ, така че да може да започне проектирането и приключването на отчуждителните процедури за околовръстния път на Чепеларе. Като цяло в държавния бюджет за тази година е заложено увеличение от 11 милиона на средствата за общините в Смолянска област. Някои от най-отровните и редки видове влечуги могат да се видят в Хасково. Традиционната изложба на Тракийското херпетологично дружество вече е подредена в читалище Заря. Експозицията има най-вече образователна цел, а посетителите могат дори да докоснат някой от безопасните видове. 44 вида, измежду които изключително опасни змии, гущери, паяци и скорпиони, могат да бъдат видени и в традиционната изложба на Тракийското херпетологично дружество. Измежду тях е австралийският крайбрежен тайпан, който е най-опасната змия в експозицията. Може да се видят още мамба, кобра и други. За нас е добре и хората, тъй като отровните змии рядко се показват на съответно на експозиции, защото те имат известни особености там по тяхното. За нас е хубаво тези животни да се видят безопасно, от близко разстояние, да се познаят с хората с тях, да видят кои змии са и кои влечуги са отровни, не отровни, за да ги познават. Така може би ще се страхуват по-малко от тях и особено безопасните видове няма да бъдат унищожавани при всяка среща с човека. Изложбата се провежда за 15-та година, като има нови 10 вида. Някои от тях, като този гекон, може дори да бъдат докосвани от най-малките посетители. Хората могат да се запознаят и с двете най-отровни змии в България. Разновидността на пеленката, усойница съответно могат да видят тези, които имат значение за човека, за да могат да научат как изглеждат тези животни. Те също не са вредни животни и в природата, когато ако не бъдат застрашени, те също няма да ухапят или да предизвикат някакви неприятности или увреждания у хората. Трябва просто да се внимават, да се познават животните. Самият Красимир Христов е бил хапан ефективно 12 пъти от отровни змии. Негов колега също е бил хапан от черна мамба преди време. Христов съветва, ако след ухапване от змия се появи пареща болка или оток, веднага да се потърси лекарска помощ. Трябва да има съответния набор от противоотрови, имаш такъв набор и да се реагира вече за съответната болнична помощ адекватно. Изложбата ще остане в Хасковското читалище Заря до 10 април. Областната организация на Българския червен кръст в Кърджали реши да награди всяка една от общинските си структури за доброволческите им дейности, извършени през изминалата 2021 година. Отличията ще бъдат връчени на отчетното събрание на организацията с идеята да се поощри работата на доброволците.
такава традиция. Добротата е безценна. Усмивка подари, спомен запази. Гласят част от 7-те приза, които областната организация на Българския червен кръст в Кърджали ще връчи на общинските си структури за първа година. Идеята се ражда след отчета за свършеното от доброволците през изминалата година. Правейки този анализ, стигнахме до идеята, че тези организации трябва да бъдат отличени за най-добрата си инициатива, която е с най-голям социален ефект, и хората, освен доброволците, които трябва да бъдат признати, като техният труд да бъде признат, и хората да оценят това, което нашите организации като другото поколение, т.е. моето поколение като на Тихия фронт, нали, примерно, са свършили през тази година, подпомагайки близо 12 000 наши съграждани. Най-голямата част от тях са получилите хранителни продукти от Европейската програма. Т.е. извън хранителната програма, нашите структури и доброволци са подкрепили близо 2900 уязвими семейства, деца в риска и възрастни и самотни хора. В община Крумовград, например, отчетените дейности са с най-голям финансов резултат. Те правят един традиционен коледен благотворителен базар, който тази година събраха, и разбира се, жителите на Крумовград, които тази година събраха над 10 000 лева финансова подкрепа, с която 39 деца в неравностойно положение и студенти получиха финансова подкрепа. Кърджали пък бяха подпомогнати множество деца. Млади жени основно дариха свои дрехи, носени по един път или въобще не носени, след разпродажбата на които беше събрана сумата около 4000 лева, благодарение пък на което 100 деца първокласници от цялата област получиха ранички и всички ученически пособия за цялата им първа учебна година. За да се случи всичко това, е нужно да си близо до хората. И моето мнение е, че именно там, в общините, не долу, както се казва, а горе, са хората, които са на първа линия, които най-бързо могат да разберат болката и необходимостта и най-бързо могат да задвижат своите механизми, за да получат нуждаещите си хора своята подкрепа, защото подкрепата е важна тогава, когато е нужна. Призовете, отличили дейността на общинските структури, ще бъдат връчени на 22 февруари на годишното отчетно събрание на областната организация на Българския червен кръст. Неделното училище при манастира Свети Йоан Предтеча в Кърджали отбеляза своя 10-ти рожден ден. Мълчуганите бяха зарадвани с красива 10-етажна торта и голяма фотоизложба, напомняща за дейностите на православното средище през годините. Десетата годишнина от създаването на неделното училище към средновековния манастирски комплекс Свети Йоан Предтеча в Кърджали започна с божествена света литургия, отслужена от свещено иконом Николай Величков. На нея присъстваха множество миряни, сред които и немалко деца. За тях бе и огромната 10-етажна торта, ознаменуваща юбилея. След снимката, запечатала годишнината, последва кратко литийно шествие до сградата на неделното училище. Едно десетилетие, през което стотици деца се обучаваха по български, руски, гръцки и други езици. Учиха се на източно-църковно пеене и редица образователни дейности. Поставяха театрални постановки с библейски сюжети и участваха в поклонение в множество храмове в страната и извън нея. Всичко запечатано в хиляди снимки, представени на голяма фотоизложба в двора на манастира. Спомени, напомнящи за мисията на училището – да изгради и съхрани от децата християнските добродетели. От изживяното до тук 10 години са много, но както при малко в проповедта казах, обръщаме се и нямаме възможността да се успокоим. И не бива, защото това е само една малка стъпка. И същевременно бих казал малко са. Малко са, защото не успяхме за тези 10 години до всяко едно детско сърце да достигнем. Затова мисля, че са малко и имаме още много труд да положим. Пожелавам си
децата да израстат в благочестие. Да, пожелавам си да имаме и изпитания, защото без тях не може. Но Бог да дава разум да разбираме тези изпитания и да дава сили, за да ги преодоляваме. Родителите от своя страна благодариха за усърдието и всеотдайността към децата. За това, че ги учите да благодарят за всичко в живота, да бъдат добри към всички и да се молят дори за враговете си. Кулминационният момент за мълчуганите бе разрязването на тортата и пускането на цифри балони в небето, отброявайки всяка една от изминалите за училището години. А накрая, след изпълнения с емоции ден в манастира, всяко дете получи и своето парче торта. Тихомир Баротев е спортист номер 1 на Хасково за 2021 година. Отличието бе връчено на официална церемония тази вечер. При по-малката възраст на първо място бе класирана Мария Магдалена Кирева. Кои са останалите отличници в анкетата, вижте в следващия репортаж. Церемонията по награждаване на най-добрите спортисти се проведе в зала Хасково. С най-много гласове победител при юношите и девойките е Мария Магдалена Кирева, която през 2021 година стана републиканска шампионка по вдигане на тежести и втора в движението изхвърляне на европейското първенство в Финландия. А спортист номер 2 на Хасково за 2021 е Иван Георгиев, силов прибой. Второ място на световно първенство по силов прибой. Световен рекордьор в вдигане от лек. Абсолютен републикански шампион в категория 120 кг за 2021 година. Иван получава като награда класет, грамота, подарък от община Хасково и сумата от 500 лева. Третата позиция е за шампионката по спортна гимнастика Кристин Кръстева. При мъже и жени спортист номер 1 на Хасково за 2021 година стана световният европейски шампион по спортна аеробика Тихомир Баротев. За мен тази година в кариерата ми беше една от най-успешните ми. Златен медал на европейско, златен медал на световно. Просто няма как да съм по-щастлив от постигнатото и от това, че всичко, което постигнахме през тази година, беше оценено. Победителят в класацията за 2020 година Лили Стойчева този път е втора. Трети в анкетата е седмият на световното първенство по олимпийско карате и възпитаник на школата Вадо Рио Васил Ривов. Каратеките на Торнадо пък завоюваха трофея при отборите във възраст юноши и девойки. При мъже и жени отбор на годината стана баскетболният Хасково, който през 2021 година спечели титлата в регион Юг и трофея от Б група. Треньор на 2021 година стана един от доайените на хасковският спорт Живко Архондев. През миналата година неговите възпитаници спечелиха десетки медали от републикански първенства и международни шампионати, както и от редица турнири по вдигане на тежести, а женският отбор на хасковския клуб спечели купата за първо място в страната. Тази година имаше и специална награда на кмета. Тя бе връчена на републиканския чемпион по картинг Кристиян Димитров. За призьорите имаше отличие осигурени от община Хасково. Каква е цялата класация, може да видите утре в предаването Спортна зона. С кратка церемония днес в сградата на областната администрация в Смолен официално бяха посрещнати родопските олимпийци. Сноубордистът Радослав Янков и биатлонистите Димитър Герджиков и Антон Синапов получиха поздравления и подаръци за достойното си представяне на Олимпиадата в Пекин. С родопска каба, гайда и ръкопляскания бяха посрещнати тримата олимпийци Радослав Янков, Димитър Герджиков и Антон Синапов в атриума на областната администрация. Искам да изкажа моите най-искрени поздравления за успеха на тези млади родопчани, защото те наистина постигнаха много. Те се представиха много достойно в Олимпийските игри и показаха над света, че ние българите можем и ще продължиме да бъдем на тези игри. Те прославиха и родния си град, който е дал най-много шампиони на България в зимните спортове, спрямо глава от населението. Тримата състезатели получиха като подарък малки къщички, изработени от майстор от баните, като символ на родния дом, и ваучери за спа уикенд в Сандански. От името на тримата Антон Синапов подари на областния управител състезателния си номер. За нас състезателите номерата винаги ни носят различни емоции. Дали било то весели, дали то било тъжни. Винаги
дадено състезание ни носи щастие преди всичко за това, че сме там и участваме и се бориме. Затова искам от името на нас тримата да ви пожелая най-вече здраве, щастие, късмет и нека този номер за в бъдеще ви носи много добри емоции. Оценете това, което правим, е това, което наистина правим, защото той е като пример за децата. Надяваме се всички заедно да инвестираме повече в детския спорт, за да има така в бъдещите олимпиади повече състезатели като нас и да не сме само трима, още повече. Благодаря ви за всичко, за оценката на този труд, който наистина е доста голям. И само така треньорите и близките около нас знаят през какво сме минали, за да стигнем до тези олимпийски игри. Пожелавам си да с това наше участие в световни първенства, в олимпийски игри, в европейски и в световни купи, по някакъв начин да запалиме още повече децата и на следващите олимпийски игри да се радваме с още повече представители на областта. На Олимпиадата в Пекин България имаше 16 състезатели, сред тях и трите момчета от Чепеларе, които се представиха достойно. Саяна Хаскова отбеляза 6 гола на Берое за перфектен старт на пролетния полусезон в 3-та Югоизточна лига. С успеха червено-белите натрупаха 43 точки и продължават да преследват лидера във временното класиране Левски Крумовград. Отборът на Саяна Хасково започна по най-добрия начин пролетният полусезон в 3-та Югоизточна лига. В първи кръг след подновяване на първенството футболистите на Живко Желев разбиха дубала на Берое с 6-0. Домакините наложиха натиск още от първия съдийски сигнал и резултата не закъсня. В 10-та минута Илиан Марчев изведе Мирослав Илиев зад защитата на гостите и младият играч на Хасково отбеляза за 1-0. До почивката повече попадения не бяха отбелязани, въпреки че Хасково имаха доста положения за гол. След паузата домакините се развихриха и отбелязаха още 5 безответни гола. По едно попадение реализираха завърнали се в игра след контузия Костадин Пеевте и Нур Марем и Ангел Здравчев. Димитър Алексиев пък се разписа на 2 пъти. С този успех Хасково натрупа 43 точки с една по-малко от лидера във временното класиране Левски Крумовград, който ден по-рано победи с 5-0 Родопа Смолян. Следващия кръг Саяна Хасково гостува на Борислав Първомай. Матчът е на 26 февруара от 14 часа. Юношите на Асти 91 се класираха на държавния финал по хандбал. В последния кръг от груповата фаза Хасковли победиха отборите на Трути на Пирин. Хандбалистите на Асти 91 буквално смазаха съперниците си от труд и се класираха за финалите на държавното първенство за юноши до 16 години. В зала Вълчо Даскалов състезателите на Константин Костадинов бяха класа над противниковия отбор и го победиха по категоричен начин. Домакините спечелиха 46-29. Матчът бе директен сблъсък за първото място в групата. Във втората си среща Хасковли се справиха с Пирин. Юношите на Асти се наложиха на тима от Гоце Делчев 26-17. Нашата цел беше той. Ние нямахме друга цел. Трябваше да вземем двата мача на всяка цена, един е с разлика. Иначе не можем да се класираме за държавни финали. От тренерския щаб на Асти изказаха благодарности към спонсорите си, които им помагат през целия сезон и без които няма да успеят да заминат за участие в държавния финал. Колкото до решителните срещи за медалите, в тях освен Асти ще участват и победителите в другите три групи. Сигурен участник за сега е тима на Добруджа. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!